Продължаваме с бастрика дишания и движение на тялото. Нека да направим преди това една серия, за да припомним на тези, които не са наясно за бастрика дишането. Ето така заставам. Да виждате корема. Само 30 серии ще направим. Дишваме с корема активно и издишваме, прибираме рязко коремната стена навътре. Започваме. Станаха 30. Вдишаме и издишаме. Правим пауза. Леко притваряме очи. Напомняме си да отпуснем корема, долната челюст. Осъзнаваме дъха, ритъма на дъха. Не бързаме да вдишаме, не бързаме да издишаме. Вдишаме, издишаме и се изправяме за комплекса. Сплитаме пръсти над главата. Краката са разтворени на ширината на раменете. Може леко да са присвити в коленете, меки колене. Вдишваме горе, издуваме корема и издишаме, рязко прибираме коремната стена надолу, пускаме ръцете. Бастрика дишане. 7 пъти правим. Започваме. Дишайте сега, повдигнете се на пръсти. Ръцете сплетени над главата. Фокусираме една точка пред нас, която ни е като котва. Държим дъха. Стегнали сме мулабандха, аналните си мускули. Перинеума. Слагаме езика на непцето. И издишаме надолу, отвеждаме вниманието и енергията си към първи център. Може да докоснете там. Дишаме и издишаме. Правим същото сега в страни ляво и съответно дясно. Вдишаме в ляво, издишаме в дясно. С бастрика дишане. Започваме. 7 пъти. Дишаме отново, повдигаме на пръсти. Повдигаме, задържаме. Стягаме аналните, пениалните мускули, езика на непцето.
И издишайте вниманието към втори център, допуснете с дланите си там. Допуснете напълно корема, ануса. Същото правим сега надясно. Вдишваме, наляво издишваме. Започваме. Вдишаме в център. Отново повдигаме на пръсти. Периниалните анални мускули стягаме. Езика на лицето. Издишайте вниманието към трети център. Допуснете там. Дишаме, издишаме. Ръцете хващаме пред нас, ето с този захват. И вдишваме наляво и издишаме надясно. С бастрика дишане. Готово. Вдишайте и издишайте в център. Надясно вдишваме, наляво издишваме. Вдишваме и издишваме в център. Ако ви се завие свят, ако ви при уше, клекнете и хванете пода. Сплитаме пръсти на тила и започваме да изхвърляме таза в ляво и в дясно. 7 пъти с бастрика дишане. Започваме. Първо в ляво. Дишаме, издишаме. И сега вдясно. Започваме. Дишайте, издишайте. Сега напред и назад. 7 пъти. Вдишваме и издишвайки таза отива напред. Вдишваме назад. Напред издишаме. Последно. Сега кръстосваме десния пред левия. Спускаме ръцете. И отпускаме напред и надолу. Или се подпираме на краката, или на постелката. Опитвайте да не компрометирате кръста. По възможност да остане изпънат. Не се гмуркайте надолу. Изпънат гръб. И в тази позиция 7 пъти дишаме бастрика. Готово. Вдишаме издишането. Задръжте още малко.
Преминете към естествен дъх. Ще остане тук още малко да разтегнем левия крак с опора. Бавно вдишаме и изправяме. Не бързаме. И сега десния отива зад левия. Кръстосваме краката отново. И издишвайки отпускаме надолу. Дишаме, издишаме и подготвяме. 7 пастрики. Започваме. Минете към естествен дъх. Останете долу. При вас позата може да изглежда и така, да сте по-нависоко и да усещате работата в задколенните връзки, разтягането на краката, задната част на бедрата. Оставаме тук още малко. Вдишаме бавно, изправяме.